Близо 2 часа продължиха дебатите за въвеждането на по-високи такси при посещения на групи в пещерата Леденика, както и при масови посещения на повече от 10 лица на най-известните природни забележителности – къщата музей Баба Илийца, паметника на Врахоколчица, ловното място на Христо Ботев, скалният манастир Свети Иван Пусти и природният феномен Божия мост край село Лиляче. Посещението на природните забележителности в община Враца остава безплатно за индивидуални посещения. Въвеждат се нови цени за ползване на атракционното влакче по маршрути извън регламентирания. Началото на дискусията бе поставено с неодобрение за ползването на обновената градска концертна зала за минимум 4 часа. Според Цветелина Дамяновска, залата трябва да се предоставя на желаещите да я ползват почасово. По отношение на залата и в комисия поставих въпроса, не разбрах необходимостта да се започва от 4 часа. И защо не е почасово от 1 час? Примерно мероприятие може да бъде и 2 часа. Защо трябва да е 4 часа? Предлагаме да се запазят цените на билетите на посещение на пещера Леденика, като съобразяваме това, че повишаване всеки път на цената на билет или на услуга води до отлив на клиенти. Но... Красимир Ангелов също се обяви за почасовото ползване на градската концертна зала, но и за запазването на старите цени за посещенията на културно-туристическите обекти. Цената за концертната зала, лично мое мнение, трябва да има такса за 1 час. И правя конкретно предложение, таксата за 1 час да бъде 120 лева, като всеки следващ час се калкулира към това. Другото, което е по отношение на цените за пещера Леденик, подкрепям предложението да останат старите цени, конкретно в икономичен пакет от 12 лева да бъде 10 лева, 5-1-5 семейен пакет, вход в пещерата плюс атракцион по желание, предложена е цена 35 лева, моето предложение е цената да е 30 лева, като предходните цени на билети останат на старите цени. За посещение на граждани да си остане 8 лева, а не предложената 10, за ученици и студенти да остане 6 лева, а не предложената 8. Кметът Калин Каменов се аргументира защо общината иска заплащането на наем за ползване на градската концертна зала за минимум 4 часа и какво налага минималното увеличение цените на услугите за някои от посещенията на туристически обекти. Независимо от доброто желание, да кажем, 1 час е достатъчен, всеки един от нас, който организира събитие, знае, че това няма как да се случи. Още повече логистиката по влизане и излизане на присъстващите, на публика или на аудитория също отнема време. Голяма част от техниката, която е монтирана да речем в парка Леденика, в пещерата Леденика е изключително скъпа за поддръжка. За да в добро състояние не трябва да разполагаме със средства. А за да разполагаме със средства трябва да актуализираме цените. В крайна сметка то увеличение не е толкова голямо. Минимална стоеност на увеличението, така че абсолютно резонно и обосновано. Затова е необходимо и аз сметам, че трябва да подходим с съответното разбиране, защото ние сме стопани на тези туристически, спортни и културни атракциони. Искаме да продаваме туризъм, но ако може без средства и ако може без усилия, няма как да се случи. Всеки един от вас е обикалял Европа, най-малко и други континенти и е виждал колко много ресурс се инвестира в туризма, неговото развитие и популяризиране. Огнян Пищиков от Общинско предприятие Спорт и туризъм мотивира актуализацията на цените със стремежа на предприятието за привличане на повече туристи и задържането им за по-дълго във Враца. Стараем се да задържаме туристите повече от 2, 3, 4 часа. Стараем се почти целият ден да задържаме туристите на място с анимация, с допълнителни услуги. В този смисъл не трябва да се гледа на предложението за вдигане на цената на посещение на пещерата като единична цена само за пещерата. Всъщност, когато човек посещава пещерата, той получава много повече услуги от това. Тоест, ние не сме сравними с останалите пещери в региона, да кажем. Макар че, наистина, не е прецедент. В момента в Северо-Западна България пещерата Магура има по-висока цена, отколкото пещерата Леденика. При това, там нищо не се случва. На Леденика нещо се случва. В развлекателния парк нещо се случва. Това е един модерен туристически обект. И трябва да защитим неговото реноме, включително и с цената. Иначе така се създава впечатление, че ние стоим под нивото на останалите туристически обекти. Въпреки разгорещените дебати, новите цени бяха приети с 19 гласа за, 1 против и 10 въздържал се. Красимир Ангелов мотивира отрицателният си вод. Не мисля, че повишаването на цените на пещерата Леденика ще подобрят нито финансовото състояние на предприятието, нито ще доведе до кой знае какви увеличения на възнагражденията на служителите на предприятието и това е причината за моят отрицателен вод.